Днес над 73 милиона възрастни в Европа са неграмотни, а един от всеки 10 ученици отпада от училище. Но сега имаме технология, която може да промени всичко. Технология, която може да отключи потенциала на всяко дете и да развие грамотността в целия Европейски съюз. Технология, която ще създаде семействата и жизнените демокрации на бъдещето. Тази технология са книгите. Международни изследвания доказват, че четенето на детето само по 15 минути на ден оказва позитивно влияние върху неговата интелигентност, представяне в училище, емпатия и социални умения. Според изследване, любовта към четенето за удоволствие е по-важна за бъдещето на детето от социално-икономическия му произход. Членовете на EU Read вярват, че всяко дете има право на живот, изпълнен с книги. Помогнете ни да овластим ангажираните с грамотността организации в цяла Европа, за да превърнат тази визия в реалност. Научете повече за кампанията Европа чете и ни помогнете за изграждането на по-добро бъдеще, стъпка по стъпка.